40 Малко по-ясен сигнал. Ай, Ботев! По-ясен да е сигнал. Замръзнало е топчето. Дай, Ади! Айде, Христе. Хриска, дай, Христяне! Абе, Хрис, пред тебе човека, бе! Христяне! Ето го! Какво гледаш? Какво гледаш? Жоро, стоп! Жоро. Ачо, къде си, Ачо? Айде, Ники, играй така, Ники, играй смело, Ники. Гледай, Християне, гледай, така, Жоро, стой там, Жоро, така. Дани! Добре, Хрис, добре, Християне. Добре, така, не сте служили още. Айде, Ади! Джудже, бяга там, Джудже. Взимай, Яче. Взимай, Яче, бе. Още едно! Добре, Дани, спокойно сега играй, Дани. Дани, с паса, Дани. Браво! Отивай! Добре, браво, айде, бутай! Алекс Миланов! Алекс, бутай, бе. Крис, браво. Точно така. Дай, Ади, излез, Ади! Ади, заставай, Ади! Алекс! Ади! Така, Крис! Кристияне! Стой, Кристияне! Кристияне! До края! Не побича, ви желая! Крис! Бе! Как ще стави само на Жоро, бе? Чуеш ли? Играй спокойно, бе! Раздай топката! Дай, Ники! Закъсняваш, Ники! Ляво, Ники! Браво, Християне! Браво, Хриска! Браво! Айде, Ади! Взимай, Жоро! Аче, браво, Дани! С пас, Дани! С пас изкаря! Аче, ето го, бачи! Спокойно, Джудже, айде! Браво! Дай му я пак! Ники, дай му, ще избягат от човека, бе! Дай му... Фал! Дай, оставай! Ачо! Айде, положи ли си, Жоро! Вътре си! Дай, Ади, излез, Ади! Браво, Даниеле! Браво, Дани! Само хубав пас, Дани! Пас! Так! Ево, къде си? Браво, Дани! Нищо, окей, браво! Айде, Аче! Газ! Дай! Браво, Жоро! Айде, Ники! Браво! Добре, дай! Ачо, айде! Ачо! Ти трябва да си там, а не стои спокойно! Дани! Още насам, Дани! Браво, Жорка! Излез! Внимай, Крис! Излез!
Добре, браво, играй се напред, спокойно. Добре, дай, играй. Излез! Отиди, Боби! Браво! Айде, Ачо! Ево, къде си? Анде! Дай му я! Браво! Играй, Алекс! Алекс, играй, Алекс, бе! Добре, Сашо! Айде сега, айде! Браво, Жорка! Добре, браво! Дай ни, Крис насам. Джидже, айде, Джидже! Ачо! Айде, Кристиане! Ачо! Излез до човека, бе! Точно така, Розов. Ники, първо ти тъч не изпълняваш. Второ, отиди към тази топка. Ти седиш и чакаш, какво чакаш? Така, Дани. Дани! Крис. Ела. Айде, сега вече отиде наляво. Да. Айде, Вадриана, По-ясен сигнал. Ачо, оттам пак стане на тази страна, бе. Айде. Пускаш ли, бе? Давайте двамата. Давай, бързо. Давай, Ленци. Айде. Двамата, давай, сваляте яки да се играт. Давай, бързичко. Би! Пас, Дани, пас вече. Браво. Дай му я. Адриане, пода! Давай, двамата загрявай, давай. Отвори, Излизаме! Ето го! Дай на друга страна, Крис. Гледай, Ники, гледай! Ай, Крис! Абе, гледай, бе, Кристиане, бе! Боби! Кой там повеждане, момче? Браво, Дани! Добре, Сашо! Айде, но! Още Кристиан! Боби! Още Кристиан имаш, бе! Десният човек, бе! Не левия стой! Едно тръгни потъчи, остави на Сашо! Второто! Пак! Дай му на Алекс! Дай му! Алекс, тръгвай! Дай, Ники! Браво! Зоро! Нещо да граеш долу. Дай си хората. Дани! От ръка! Дайте си максимално! Дай, Ади! Среща, Ади!
Не можеш да ги изложиш ти. Няма как да стане. Браво. Така, Кристияне, така, Кристияне. Така, Кристияне. Ето го, Кристияне. Айде, Никия. Чуджей, ела, Чуджей, отвори. Отвори да мога да играе. Гледай, Ачо. Браво, Ачо! Ади! Един-двама човека с лице имаш. Дай я те да играете. А? Кое? Ники, излез, Ники! Ники, излез! Дани! Настан, Дани! Така. Дай, Ники! Закъсняваш! Кристияне, закъсняваш, седиш далеч от човека. Казвам ти, стой близко до човека. Ето го, Ади, айде. Айде, ти да я вземеш. Корнера, казваш, дай. Денци, давай, една минута, играйте добре. Джудже! Пак! Дай, Джуджи! Браво, Жоре! Айде, но! Пускай напред, да! Лице! Да! Айде, бе! Взети! Много тръгвай! Идва човек! Идва на гърба ти, да! Дай, Ники! Браво, Ники! Добре, Криска, добре, смяна! Ади, идвай! Ачо, идвай! Ники, влез вътре с това. Бързо! Кажи му! Алекси! Кажи му! Излизай! До жълтото си! Ето го жълт покъде! Ето там можеш да излизаш! Якито. Служи си якито. Служи го без да го закопчаваш. Дай, Венци! Така! Айде, пак, Анди! Браво, Дамяне! Навътре, Кристияне! Навътре! Така! Ето тия! Айде, Джудже! Браво, Жоре! Раздая сега, Божи!
Ето го Христа, ето го Христа. Кай, Жоро, Дани! Дани! Ники, не се напивай, Ники! Напивате всички на едно място, Ники! Ники! Давай, засада, Джудже, давай на позиция, давай, Венци, засада, бе, влез на... Венци, качи се горе и влез навътре, качи се нагоре. Алекс, готов, Алекс? Добре, Джудже, браво. Там си спокойно, гледай, Дани, да стигне до Дани. Абе, Жоро, бе, але, Жоро! Айде, Джудже! Айде! Играй, дай, ети коце! Давай, Ники, браво, Ники. Айде, Алекс, давай! Алекс, Жоро! Внимай, Жоро! Подай веднага! Батер до края! Те побича, ви желая! Айде, момчета, нищо! Той горе влез леко навътре. Ти си изкараш отвънка. Ти то пазиш него и този вътре. Виж какво ти говоря? Няма нищо, играй! Дай сега. Добре, давай да вземеш топката. Добре, Дудо, браво. Пава стига топ. Давай, бе. Завърши, ако трябва. Сашо, бий, Сашо! Смилав! Втора топка! Пази! Ево! Айде! Жоро, така. Крис, нава насам. Алекс! Дай, Алекс! Стой, Крис, стой, бе. Айде, Венци! Пакти! Ето я! Пак! Сашо, айде, Сашо! Така! Пакти! Двама се обаче! Така! Добре, добре! Ей! Давай, Жоро. Потъче, Венци. Тръгвай, Венци с нея. Айде да Венци, да кой ще се остави да му. Пак! Добре, спокойно, не се твори. Добре. Ти ми, Никол! Заемо! Браво! Пас! Там всички, дай местим! Айде да виждаме противника! Близо до противника!
третия човек. Анди, да виждаме противника. Анди, да виждаме противника. Така. Отивай, Здор. Емо лепи горе. Емо лепи! Айде, Ники! Добре, леко. Давай сега всички там, айде. Ти, Никол. Браво. Пак! До край, не спирай, дай! Пас, Сашо! Айде, Анди! Айде, Алекс! Ставай! Жоро! Дай му! Дай му! Нищо, Бобка! Нищо, Боби! Боби, няма да бързаш, бе! Боби! Дайте двамата, давай, айде. Браво, Крисче! Браво на всички, айде сега там да останем! Ено! Чакай горе, още! Ено! Предният човек, да! Предният човек! Отивай, стой! Айде, Ено! Айде, бе! Емо, айде, бе, Емо! Алекс, да си чина там, Алекс! Мания! Добре, да останем там. Айде сега близо до човека са. Само близичко. Никол, винаги да е пред теб, да го виждаш. Винаги да виждаш противника. Емо! Ето, айде. Андрешка ти, айде, Андрешка. Браво, момче. Айде, бе! Давай, Крис, наш пръч, айде, чакате. Дани! Ники, покажи се. Джей, добре, така. Добре. Айде, ходи пак. Вземи първа, Ники. Пак. Ма Венци, айде бе, Венци, бе. Не как да такова, бе, момче. Вантата, не да си говори така, да се развива тези плитка. Говори с този горе, къде да влезе. Жоро. Джидже, още напред, Джидже. Крис. Хубава топка, Венци. Браво, Дамяне. Давай, навътре, Крис. Навътре, Кристиане. Кой е? Добре, смятай. Стоп, Ники. Ако, виждате двамата, давай. Дани, С удар, ако може! Добре! Първа топка, Сашо! Браво, момче! Айде, Васен, да се преборим! Никол, иска Вашето ръкове. Алекс, идвай. Джидже, давай. Пак отивай! За втора топка се връщаме. Как го правим? Иска виж го 28. Аремо! Газ! Дай, Емо! Браво! Пак! Айде, Венци, ето ти е, Венци, твоя! Дай, Венци!
Дай, Ники. Ачо, стига с този външен, бе. Дай му е, той бяга сам, бе. Ей! Крис, тук. Крис, тук. Така. Стани. Взимай. Пусти я! Пусти я! Ево, къде си? Дай му я! Айде, Алекси! Ма, топката е на факт, че знаеш какво трябва да правиш. Добре, Ники. Стъпи, Ники. Браво, Ники. Добре. Ники. Давай на позиция, Ники. Позиция. Жоро. Така. Ела тук, Венци. Абе, Венци, излезе, Венци. Крис. Давай, Крис. Дай, яди. Айде сега кой? Пак ти! Добре! Дай! Отива! Айде, дай друга страна, бе! Венци! Казвам ти, другата страна е сам, бе! Подай я, бе! Дай, Алекси! Айде, бе, Венци, бе! Малко по-живо! Гледай копката. Виж на какво ти говоря. Пак! Да, браво. Айде, Алекси. Бутай его и заминай! Наведи се. Так, къде е докторът? Бързо сме! Нищо няма. Ще го види доктора, Цветелине. Доктора ще го види. Нищо ти няма. Чакайте. Айде! Диджей, давай, айде. Ширина! Айде, давай, влизаш. Добре, айде широко! Айде! Идва Крис! Ачо! Срещи, Ачо! Добре, Крис! Ачо, да! Сашо, влез! След тъговия удар свърши по време. 30 минути стана, нали? Още. Една минута има още. Една минута. Вътре! Закривам се! Как така, бе, там? Така. Айде, пак се скинава. По-скоро надясно. Завърши, с който иде, крак, с който иде! Остани там, обърни се само! Стой в левия човек, емо напреден човек! Противника да е пред нас, да го виждаме! Отивай, Стоев! Емо лепи! Натискай, диджей, излез! Ники, там, Ники! Не закъсняй, Ники! Айде, покажи, Диджей, вътре! Браво, Никой! Браво, Ники! Браво, Емо! Добре ли, доктор? Добре, комбинирай ако може. Браво! Край на първото по време. Резултат е 0-2.